Военната зимна спартакиада, която се провежда в коротен комплекс Боровец, продължи с третият си старт, а именно слалома при мъжете и жените. При жените, шампионка, както и през вчерашния ден в гигантския слалом, става Десислава Славева от военновъздушните сили с време от 1 минута 26 секунди 25 стотни. На второ място от стационарна киса се класира Ваня Хаджиева с време 1 минута 38 секунди 71 стотни. Трета остана представителката на сухопътни войски Марина Гогова с време от 1 минута 51 секунди 52 стотни. Деси, втори старт, втора победа. Този път в Славома при доста по-лоши атмосферни условия. Да, днес първи манш ми беше много тежко. Но не ми държах ските. След като се пуснах, видях, скарала съм с един кант. Нямам и канта на ската. Бях се притеснила, но втори манш взех други ски и времето беше много по-добре. Трасето добре го подготвиха. Заглаждаха. Да, условията бяха лоши, но се справихме и аз лично станах първа, за което съм много щастлива. При мъжете в Славома шампион става Николай Палев от военна полиция с време от 1 минута 29 секунди 17 стотни. На второ място се класира Ивайло Георгиев от военновъздушните сили с 1 минута 32 секунди 57 стотни. Трети остана Димитър Присадов от СКСО с време 1 минута 33 секунди 65 стотни. Как усети трасето и състезанието? Трасето беше доста меко първия манш, втория се поиздрови, беше твърдо, но с добре подготовка и добре подготвени ски се чувствах много добре на трасето. Конкуренцията как я оценяваш? Жестока, много. Много жестока конкуренцията и се радвам, че излезнах на това място. За Военния телевизионен канал Добрин Иванов, Борислав Василев, Юрлин Василев.